Показвам ви една Toyota RAV4, която е обработена преди 9 години при нас и всяка година е проверявана и поправяна където има нужда. Ето така изглежда. Не е мръднала абсолютно никъде, освен на местата на издраскване. Ето така изглежда покритието. Ето, пипам го. Има ли? Цапа ли ме? Май не ме изцапа. Монтьорите могат да бъдат спокойни. А моя личен монтьор, като видя как се получават нещата, реши, че ще си направи неговата лична кола с Fluid Film и си я направи сам цялата. Съдействах му само с съвети. Така. Ето тук точно е стойката за крика. Беше издраскана и съм я поправил. Нищо повече. Ето ги другите покрития, вижте ги. Така. Ето, пипам ги. Отдолу е мазно. Ето, ще го написам да го видите. Отдолу е мазно. Ето го. Пази, работи. Ето, ще го изчегъртам да видите какъв слой има. Ето. Виждате ли? Отдолу метала е като нов. Хубав ден от нас!